големите открития в науките за природата, в науките за човека, голям така революция на мисленето, в психологията, съм ви сложил няколко основни имена, които трябва да се знаят, да се знаят какво става в науката. Фройд е Време по ден тежко село, това в Унгарската империя, която мечтата му била, тъй като бил отличен в училище, да стане титулок, защото му го интересува и клетките, и организмите, много били интересни. Обаче по това време, както Унгарската империя, това не забранявало е време да се занимава с наука, освен медицина, и поради тази причина той е записал медицина. Става доктор. Те е, че християни ще не трябва да си само представи в медицината. Това е вече да си правят доктори и това е проблемно с медицина на медицина. И той се учейки медицина, започва да се интересува от психиатрия, по-специално от една област за психиатрията, неврозите. Като неврозите са психични отклонения, които по това време се е смятало, че произлизат от някакъв стрес, някакъв шок, който ги е причинил, да речем, човек е преживял пожар или нещо такова, някаква стресираща ситуация, или го капал от куче като малък и той там падал неврозите, тъй като неврозите са били изключително разпространени през 19 век, особено в истериите. Нали, това е било едно така поприще и това въобще самият, който се интересува от интересни работи. Той се записва като ученик, като асистент на един френски психиатър Шарко, който като самият ученик на Месмер. И това се било един експеримент. Те са разработили един експериментален начин за лекуване на невротичните симптоми през хипноза. Те са хипнотизатори. Хипнотизирали пациентите, получават им проблем на хипноза, че не трябва да приобщава от буйства и от истерия или пък от някакви. И те почнали да се държат нормално като нормална хора, но и известно време Фройд практикува хипноза под ръководството на Шарко, който е разработил тази система. Това е било по това време много така хуманна система, човеколюбива, защото тогава невротиците, както всичките останали хора с психични заболявания, са ги лекували по метода Пиронов черепа. Понеже като много буйства, пробиваме му мозъка и той просто дава полуидиот и представя да буйства. И така хем родините ще си го гледат, хем просто не на себе си. Представете си, примерно, някакво дете, дето го капа от куче или предизвява някакви пожари или нещо такова, и по този начин да се разправят с него. Нали, другият вариант е да го затворят до края на живота му в дом. И да не може да излезе като в полето куковиче гнездо. И нали, третия вариант, който се е по-скоро съвременност и действа, е да те направят зависим от медикаменти, т.е. лични лекарства, които се дават на хората с лични проблеми, които те не могат да бъдат нормални без тях и стават зависими от лекарства. Темата, която нали, Фройд се опитва да наложи за лечение на хора, които са придобити психични проблеми, т.е. с невроза, е такава, че те не могат да бъдат самостоятелни, след като е проведено лечението. Затова той е бил разочарован от метода на Шарко, тъй като се оказва, че тези пациенти, които са лекуват с хипноза, стават зависими от хипнозите в момента, в който е хипнотизатор. И в момента, в който престане някой да ги хипнотизира, те отново се мислят към стария си симптом. Просто да ги падат, да ги да ги чувстват и така нататък. Да ги си мислят на Европа. Освен това, дълбоденията на Фройд така показват, че всъщност много хора страдат от някакви невротични симптоми.
Това ми е да видите, да ти сте известни или в тяхто си това е едно, няма клаустрофобия да оценя страна. Те си пространства, не ли страна как и животни, клаустрофобията, паяци. Тоест, в някакъв смисъл всеки има някакъв предразположение към определен вид неврози, някакъв страх и неврози и така нататък. И оттам нали, Фройд казва, че всъщност разликата между здравия и болния човек е много тънка и не може да се види къде почва и къде свърши. И той дава като критерий кой е здрав човек по това дали човек може самостоятелно да взема решение и самостоятелно да се справя с тях, да не е зависим от някакви чужди решения. Самият Фройд смята, че той предполага, че симптоми винаги са причинени от някакъв стрес, който пациентът е забравил, защото той се случи да е много рано. И той трябва да му помогне да си спомни стреса, защото Фройд си е представил, че той е поусъзнал, ако пациентът осъзнае от какво всъщност се е причинило неговото поведение, при особен страх от толкова такова. Той ще преодолее всъщност и самата си невроза и симптомите, които изобщо. Това се отваря от не съвсем така, но той така си го е мисли. Че разумът ще помогне. Съзнаването ще помогне да преодолее тези неща. И той затова разработва този метод, така наречения психоанализ от него. Тоест той да разпитва пациентите, за да стигне до някакви спомени от детството. Това се задълбочава, защото той стига в изводът, че стига, ако човек е преживял нещо толкова стресиращо, той по някакъв начин се стревява в сънищата му и започва да изследва човешките сънища. И там всъщност се разработва цялата теория на Фройд, която той така е споделял на Виенското кафе пред Виенската опера. Там има един кръг интелектуални колеги и писатели, всеки е чел нещо свое. Това се разбира самия Фройд да пише все по-интересни работи и да се занимава с интересни въпроси, за да прави впечатление на там всеки седмици или какво е. Значи, това, което всъщност се установява Фройд е първо, че човекът е природно същество и той не се отличава много от всички останали животни по зайници. Тоест, че ние в тялото си, като поведение, имаме едно животинско ниво, което е основното и фундаменталното и това, което се надградило над него така наречения сбрът аз, културата, е всъщност едно малко нещо, тук е тази нашето самосъзнание, всичкото останало е то, т.е. това е нашето подсъзнание или несъзнаване на проекта. И нали, Фройд установява, че основният психически живот на човека е всъщност неосъзнание, т.е. се намира подсъзнанието. Става в подсъзнанието, но аз е като върха на айсберга. Това, което осъзнаваме, е страшно малко, това, което всичко се случва в нашата мисъл. И сега той вижда в неврозата един такъв конфликт, че това, което културата и възпитанието ни налага като правилно, влиза в противоречие с това, което нашите биологични накони или психични накони по-скоро, т.е. искат от нас. Нали? Например, ние може да имаме инстинкт, примерно, нали, там, особено много го занимава, поне има два основни нагона на храници, поведение на кръвлета, единият е мистичен, той е за храната и така нататък. Да не умреме, а другият излиза извън егоизма и той е социалния нарвон, който всъщност да бъде родяването на жители. Обаче културата репресира особено много този специално корианската култура, сексуалния нарвон, да там се срами, да се вечен, трябва да пожелаеш някакво от мислите си, нали така, това цялата буржуазна култура на 19 века. Фройд е разпитан и оттам поред него произлиза много конфликти от това, което целията на културата ти налага като правилно и почтено и приемливо и това, което твоите биологични инстинкти изискват от тебе.
някъде от ученик критикува много за тази му представа, защото има пък израсна на село и той твърди, че също това да е универсално за хората. Това се отнася само за буржуазията, за която е такова християнско възпитание на тези конструкции, а пък всъщност селените в голяма степен си следват на Бога. Така, значи това е единият конфликт, поради който се пораждат невроза според Фройд между културата и нашите инстинкти, да се кажа, биологични. Другият конфликт е между, той нарича принципа на удоволствието или принципа на желанието, става по-късно в по-късните му произведения. Преди че във всяка книга той някак съвсем на въртава. Желание и си отича предишни. Така че трудно да се каже, нали, какво е Фройд, аз предпочитам този смисъл най-късните му неща да обяснявам, защото той самия е стигнал, нали, до извода, че те трябва да се правят. Така че принципът на желанието, това какво искаме ние да бъде, се сблъсква с принципа на реалността. Така, значи, нали, това е не едно за обяснение. Човек иска ние неща, но те реалните работи са други и там той се чувства вече в дискомфорт. Това, че не става това, което той желава и трябва да прави някакви работи, да достигне само приятно. И това може да причини неврози, нали? Този сблъсък между принципа на желанието и принципа на реалността, които не се припокриват. Ако се случва да се случи това, което не се желая, няма да се случва точно това, което не искат писти. Така. И сега тази свръхнасени култура Фройд е свързал сега това с родителски авторитет. Според него детето още е бебе, любят на своите родители, първоначално в майка си, която е защото не влизам право в отровата, защото тя му дава и храна и всичко, нали, любов. След това вече като почне да се осъзнава, неговите родители са на най-близките хора, с които той общува. Той е така взема, така да сега не игра геномът, самият вид, това всички позайници, ти родители да обучават децата си, това е някаква възраст. Даже и кота, като го били деца на 8 приятелни животни, преди 6 месеца от майка му, може да умее да се рефлектира да това. Така че, всъщност, нали, детето се оказва много зависимо от родителски авторитет, но то според Фройд в един момент, когато съзрява сексуално, нали, почне да влиза в пубертета, то трябва да влезе в един всъщност, за да стане самостоятелен човек, трябва да влезе в един бунт срещу родителския авторитет. И според Фройд, човек, който не се е разбунтувал срещу родителския авторитет и не го е преодолял, не може да стане самостоятелна личност. Той изпада в регресия, т.е. той се върши като дете без да е детенци. Зависимо от някакви хора, толкова приема може да толкова държавата като своя родител, или правителството, или трябва да се едно на гръжка земя. Или пък в някои психически отклонения, както беше в филма Психо, до толкова може да му липсва родителя, че той само да може да иска да прекопира своя родител в себе си. Там става се дума за един влюбен от майка си тип, отклонен, който след като майка му беше умряла, тя му се това, всичките му опити да има някакви плащи и така нататък и гърмаме и ги мрази, заплащвам, че ще ги убие, едните гаджета, защото майка му умира и той не може да преживее неговата загуба и той въплащава майка си, така да се каже, в себе си, т.е. той си представя, че е жива и той като майка си като себе си. И тук той е себе си сваля някакви жени, а после като през нощта се превърне в майка си. Това не ти убива. Да, това е още лето сюжета на филма. Жалко ще, ако не сте го гледали, че ми разказвам на интересно. Разбира се. По същия начин Фройд казва, че нали,
съответно мъже към жената, жената към мъже, пренася майка си или баща си, другото от нея се зрява психически. Тоест, мъже, който не се откъсна от родителския авторитет, т.е. авторитета на майка си, обсесията към майка си, той безсъзнателно ще търси такава жена, която прилича на майка. И за който също се един зрял човек, психически здрав, е този, който си избрал жена, която не прилича на майка. Мъже и обратно за жената по същия начин търси мъж, който прилича на баща и търси такъв синдром, примерно с фрагмент на електра с жени, които се събират само с по-възрастни мъже на възрастта на баща им и всъщност за Фройд, нали, това е, нали, единственият начин човек да е здрав, но това е много труден и той е много скептичен, че е много хора много да постигнат. Ти да си самостоятелен, да стане самостоятелен личност, самостоятелен индивид и вече да не си зависим от родителите си, някак си да възприемаш, че реалността не отговаря на желанията ти и някак си да успееш пък тук да промениш този конфликт между култура и биологичен инстинкт. И според него това се става в така наречения процес на сублимация, с което ти приключим. Това е при хората на изкуството. Когато ти всъщност, или чрез въображението, тези неща, които са ти забранени от културата, ти като ги пресъздадеш в опит на изкуството, които ги приемем и тази за хората, примерно да речем, да правиш хората в и там може да фирате инстинкти да убиваш някого, там можеш да ги преминаре, можеш да представиш всякакви убийства, т.е. да се удивиш от тези си инстинкти и това вместо да ти носи някакви негативи да те пратят в затвора, вместо това да станеш популярен и да си там на всяка. Така, и сега, значи, може би преди да те се случат, понеже върват това много по едно и също време, след като ще се спра на Лакан, че му се по-близо време се спра. Значи групата на сюрреалистите също ще помоля някой за следващия път, тъй като с този въпрос, с Лакан въпрос и за други вече го един от най-важните да така в лекциите, там една малко книжка. Тук е една глава от автобиографията на Юг. Значи този, как го напише Андре Бретон, френски психиатър, млад, той току-що завършил студент, който участва в Първата световна война, като психиатър, който лекува неврозите, които са причинени от стреса по време на войната, т.е. някакво безумно на войната и т.е. после се забърква, да го лекува и така. И понеже започва да прилага методите на хората с голям успех, той много се запалва по него и също време той се преживява и като писател, като поет, като мислител и формира една група после след войната, първо която е протеста срещу цялата така национална държава срещу Франция. Нали? Когато Франция печели войната, те се събират и викат да живеят Германия. И която започва да решава, че тези теории на Фройд ще ги превърнат в практика в една такава, така наречена сюрреалистична революция, която е революция на човека, антропологическа революция, т.е. че човека ще се промени, че ще стане тази самостоятелна така устойчива личност, която не се побърка на всяка крачка и не е постоянно невроза и в зависимост от някой по-висшестоящ от него, който изпълнява ролята на него в малки представи. И те започват да практикуват това нещо експериментално. Правят едни експериментални групи за съвместно изпадат в хипноза едно. Тук ще ви дам едни албуми на Маратоза, какво става дума. И да се освобождават съзнанието, т.е. те да започнат да творят това, което им идва отвътре от подсъзнанието и свободно без нищо да ги ограничава. Каквото ти имаш? И такава една от най-известните жени в Българска. И
и така и към тази група всъщност, значи всъщност се основната идеология на сюрреалистите, нали, там за преди, което и самата организация е реално. Защото Вебер Гаус твърди, че има, т.е. всъщност взето от един по-стар поет, на който те са били читатели. Гийом Аполинер, самата дума е негов разказ. Това е свръхреалността всъщност. Реален. Че в този конфликт между желанието и реалността, човекът много се стреми чрез изкуството, сублимацията с изкуството и чрез въобще специално полагащ усилие в тази посока, може да достигнеш до такива точки, на които желанието и реалността съвпадат. Това са всъщност сюрреалните точки. Свръхреалността, която ти си в, както казва, нали, френски път. В съответствие там на нашето време за съответствие. Тоест ти се получаваш на една вълна, така да се каже, с реалността. Съответствие и преди някакъв смисъл тази реалност, т.е. тази ситуация е станала такава заради тебе, че трябва да говоря в твоите желания. Преди сега ти си се настроил, т.е. едно двустранно, както е казал Левски, времето една за на времето. Това е тази сюрреална точка. И сега от тази група всъщност, произведен за този Жако Лакан, това е част от първите му публикации с писанието на сюрреалистичната революция, после Минотавър, който е психиатър. И той всъщност доразвива Фройд, като нали, неговите открития са първо за това, как се казва, периода на огледалото, значи той се почва да се занимава с първата една година на човешкия живот. Т.е. най-малките деца, как се формира тяхната личност, защото въпросът за личността, нали, в психоанализата става водещ. Т.е. човек, ако е личност, ако е самостоятелен, ако сам си зависи от себе си, сам си взима решението, не е зависи от някакви други, той е здрав. От една точка на това личността е важна. И тъй като при Лакан установява, че на човека се формира, т.е. задава тръба, която ги повози най-вече в първата година от израстването. Защото тогава човек за първи път се разпознава като аз, като нещо самостоятелно, различно от неговите отрицателни в света. И това е този така речен период на огледало. Той настъпва някъде около 10 месечна възраст на бебето, когато той започва да разпознава собствения си образ в огледалото, за това така да разпознава си най-тото, не е някакъв друг. И това дава, всъщност, това, че детето е разпознавало вече всичките като отделни личности и това вече може да бъде самостоятелно на личността. И според Лакан, този период на огледалото е ключов изобщо за живота на човека. Сега това има едни нови езика, Дали много на по-нататъчната антропология и теории за културата, според която нали, той се връща към Аристотел, където език и мисълта е едно и също, и когато Лакан твърди същото, и че ние нищо не може да изразяваме без език, и че в някакъв смисъл езика е фундаментално нещо заложено на човека. Аз няма да ви занимавам с тази част от неговите теории. Основно с тази, която е свързана с човешката личност, това е въпросът за другия, специално следващия на част, като светен на него, сега само ще го специфицирам за какво става тук. Така, значи, нали, това е основата на това, което ви казах за Фройд с наличие човек става самостоятелен и независим, когато се откъсна с родителския авторитет, т.е. когато престане да търси на всяка дева в света от себе си майка си баща си и реши, че може сам, така че той самият да бъде майка и баща, да бъде независим, да види да има собствени решения, да не прехвърля отговорността на някой друг. Значи това е Лакан го въпроса за другия го обяснява последният начин за това. Когато ние, примерно, се събираме с някакви хора, и да общуваме с някакви с наши приятели, с наши съпруг или съпруга, дача или там каквото и да било. Има два вида, когато на взаимоотношения между тях. Единият е, когато ние
ги възприемаме като същите като нас. Това е незрялото, така да се каже, нездраво отражение, което води до деградация на личността според Лакан, защото те не са първо, че не са същите като нас. Ние ще имаме проблеми за отражение на радиото с особеното на европейски, защото ще се видим, че се разминаваме някъде с този човек. И второ, ние третирите ги като същите като нас, всъщност, или същите като майка ми и баща ми, ние всъщност продължаваме да сме зависими от първо от егото си, т.е. от егоизма си, което в късния Фройд, той вече представя да го нарича егоизъм, но го нарича танатос, т.е. това е нали, смъртен от егоизмски, т.е. той дава едно отъждествяване на егоизма с саморазрушение. Фройд се дори другата сила е ерос, това е желанието. Това са двете големи сили, т.е. се връща съвсем към Платон, последните си произведения, не само това да има неща. Но и според Лакан, всъщност, когато ние общуваме пък с различния човек, като с различен от нас, имаме предвид през цялото време, че е различен, ние се формираме като личност, нали, ако възприемаме, че той е различен, но е всъщност толкова ценен, колкото и аз съм ние. И той ценен е толкова с неговото различие, защото по този начин той ми е обогатява, той ми дава неща, които аз ги нямам, а той ми допълва там, където аз нали, съм непълен. Моята музика, нали, която ми липсва. И другото нещо е, че ти си осъзнаваш собствените качества като ценни, когато ти се поставиш към някой, който ги няма. И съответно тук собствените си недостатъци ги осъзнаваш като недостатъци, когато се поставиш с човек, който няма тези недостатъци, е по-добре от тебе, нали, този тип качества. Т.е. човек започва да се осъзнава и да се развива като личност, едва когато той с тази настройка общува с други, че те са различни. И когато това му е интересно, когато това е нещото, което той цени, когато той цени именно различието. Нали, това е класическия пример, е Дон Кихот и Санчо Панса. Това общуване с други и какви комбинации, какви се получават точно от хора в съвсем различни, които са приятели общуване. Да. Взаимодопълване. И това е ключов въпрос за Лакан, защото първото нещо е, че здравето на човека зависи от неговата личност, колкото по-голяма личност и толкова по-здрав си. Това е нали, неговата теза общо взето. А ти не можеш да бъдеш личност, ако не общуваш с другите като различни от тебе. И колкото повече хора общуваш, колкото по-различни са те един от друг, толкова повече ти се обогатява и усъвършенства личност. Така че самата комуникация вече усъвършенства личността и здравето на човека от тази гледна точка. Сега, значи тук е Юнг. А Юнг, неговата теория е много интересна, която често обвинява по фрейдизъм заради нея. Макар че тя е всъщност много неща са приети в психологията вече като класика, нали? Специално за уверени и уверени. Но основното нещо е, че нали, което Юнг по съвсем друг начин поставя психиатрията, е, че това тук подсъзнание, не съзнаваното, не е индивидуално. То е общо на всички хора. Като колективната душа там от нас ги ориентира. Тоест, нашата индивидуалност е само съзнанието ни, само лазани, а другото всъщност е едно подсъзнание на общността. Това е колективното, не е съзнаваното. И това, което ние съмнюваме, то всъщност не идва само от нас, а идва от всичките останали хора, които по някакъв начин сме свързани. Ние в сънищата сме се заедно както и в живота, само че не е душата, това е да се виждате. Поради тази причина в сънищата, в митовете и така нататък се появяват едни всички мотиви, които имат различни архетипи, които са вродени според него. Т.е. един и същи образ, да речем, е дракона, мъдрият старец, Господ, душата и така нататък. Това са все образ, призрака, които са срещат се във всички религии, насякъде ги има като изображение, по сходен начин изображение, независимо от тези култури на контактуват, например, Бога на злото. Там е дявол, който е религия от тази черна. И
Но това, което освен това е един от разсъждава за архетипите, че те са неминално съсредоточат тези образи, символни образи, се носи съсредоточи на колективна психическа енергия, която е съвсем реална. Тоест, тези архетипи, според него, могат дори да убиват. Както се случва в време на разни американски макийки и така. И освен това, нали, той каза, както мисълта е психически обект, нали, обаче ни е невидима, обаче е реална, нали, никой не може да отрече, че има мисъл, че съществува такова нещо. Така и тези колективни образи, тези архетипи също са реални. Оттам нататък той си променя подхода към лекуване на болни. Това също е много интересно. Писали тук и на биографията си. На психично болни, такива, които са съвсем некомуникативни, той се оказва, че с неговия метод вече може да комуникира тях и да ги лекува, защото всички смятат, че те говорят на безсмислици. А пък Юнг прилага подхода, той решава, че в някакъв смисъл да една пациентка имаше, която се мислила за богиня. В някакъв смисъл архетипа на богинята се е вселил в нейната психика, този колективен архетип и той трябва да общува с нея, като изразява своето доверие към нейната версия на света. Като вярва, че тя е богиня и не се общува с някакъв за богиня. И тогава се оказва, че пациентът, която иначе е затворена и такова, се отпуска, почва да му разказва разни работи и се оказва всъщност, че нейната логика всъщност изобщо не е толкова нелогична, толкова изглежда. И следствие на това, това е една от пациентите, които остава да излекува, нали, да я върне към нормалното поведение. Ама как ще трябва да го застреме? Не е лесно да си чудята. Така, значи сега, освен това, нали, базовото нещо на Юнг, там психичното здраве зависи от цялостната личност. Поред него човек е създаден така, че той има в себе си доброто и злото, и тъмното и светлото и всички тези потенциални възможности той да ги реализира. А в повечето случаи хората реализират само част от потенциалните си възможности, другите остават нереализирани от несъзнанието. И понеже психиката е така устроена, че те да иска от теб да си цялостен, постоянно подсъзнателно ти избива обратната крайност на това, което правиш. Тя избива, ако си много подреден и организиран, постоянно ще ти избива на недисциплинирано си на хаос подсъзнателно, за да има баланс, за да има цялост. Също така, той изследва климакса, така наречена психическа възраст. Юнг каза, че често се случва да речем хора, които са били страшно подредени на 40 години, след 40 станат адски разхвърлени. Които са били адски точно на 40, след 40 станат абсолютно разценени на точно. Защото просто са прекалили с едното и другото си иска компенсация. И нали, то, след го разглежда това като доктор Джеки и мистер Хайд, знаете ли, доктор Джеки и мистер Хайд, на сигурен съм. Това е една история, където един доктор иска да бъде само добър, да се изчисти злото от себе си и да направи някакъв препарат, с който той в практиката си през деня да бъде един просто съвършеният човек, добър, любезен, си, а всичките си лоши качества да ги изкарва в една друга личност, която е тревожна болка. Ето това е разгледанието на личността, шизофренията, която така наречена, толкова характерна за нали, съвременното общество. Описал Стивън Сън по този начин. Нали, резултатът от този експеримент беше, че всъщност този мистер Хайд накрая обсебни изцяло доктор Джеки и той става основната. Значи това са екстровертния и интровертния характер. Това е класическа теория на психологията, навсякъде основни учения са тя приятел от цялата психология, кабинета, като е един от принципите на Юнг. Значи екстровертния характер е човек, който в дневното си поведение е такъв, отворен, открит, интересува се, ентусиаст и така нататък. Е интровертния, обратно мрачен, затворен вътре в себе си. Той рядко говори, да е мрачен, повече мисли, по-малко говори, по-малко действа. И с
това е често депресия, от интровертния постоянно е така натъсан, надъхан. Обаче изследването на този тип, два типа нали, хора от Юнг показва, че всъщност интровертът през нощта сънува, че е екстроверт, т.е. той се сънува примерно като някакъв герой, приключенец, авантюрист или не знам какво си. Пък екстровертите сънуват, че са интроверти, т.е. те сънуват някакви мрачни замъци, те са там някакви свещеници, някакви инквизитори и така. И това най-долу се повтаря и оттам всъщност нали, Юнг стига до извода, че за да е здрав психически човек, той трябва да обедини в себе си тези две страни мрачните и тъмните, които и няма да в китайската, дълуизма там, в китайската философия, където нали, тяхното се обединени в едно и тогава нашето стане цялостна личност. Тогава няма да има с тези разкъсвания, че всъщност подсъзнанието ти въздейства срещу съзнанието ти. Нащо на това, което правиш, подсъзнанието да тъпи подсъзнанието и това е нали, общо взето приноса на Юнг в психиатрията. И сега тук стигаме до Маслоу, който като ги така стъпвайки на цялото това развитие на психиатрията към този момент, не само на психоанализата, но и бихевиоризма, което е една сема безумевония, която нали, по чисто външни критерии се за психиката на човека и в повечето случаи чрез изследвания на мишки сме се за човешка психика. Нали, което гледна точка на ръце, ще сега помисляме, да е малко странно, но все пак не сме мишки. И той всъщност първо оспорва Фройд по линията, че човекът е толкова, има някаква лоша природа, която е толкова силна, че е пречи, нали, създава себе някакви конфликти. Всъщност, според Маслоу природата на човека е нещо естествено, защото това е нещо добро само по себе си, не е нещо, което води до нещо лошо. И големият проблем при нас е всъщност, че природата ни закърнява според Маслоу. Инстинктите на човека закърняват и това води до големи психически увреждания. Природните инстинкти. А не както Фройд смята, че природните инстинкти са прекалено сигурни там идват. И най-вече той стъпва на тази идея на от една страна на Юнг за цялостната личност. Т.е. той започва да изследва за първи път здравата личност. Досега всички се занимавали само с болни, всичките психиатри. Маслоу казва, че за да може да знаем кой е болен, не трябва да има някакви критерии за здраве, трябва да следва здравия човек, здравия да бъде здрав. И той започва да изследва такива пионерски на психически здравите хора, доколко те представляват. И нали, здравите хора естествено са цялостна личност, но не той в този смисъл стъпва на Юнг. И стъпва на една типа идея на Лакан, т.е. на един проблем, който Лакан поставя с човешката мотивация. Нали, Лакан казва така, изследвайки самоубийствата, стига до извода, че хора, които всъщност са постигнали всичко, което са се мечтали, много често се самоубиват. Защото губят мотивация за живота, вече нищо не е интересно, защото става скучно, безинтересно, тя няма за какво да живее. Така, защото всичко са постигнали, което са се мечтали. И затова Даниел Лакан казва, че човек трябва да мечтае и да се стреми само към неща, които са практически непостижими. Тогава той няма да да загуби мотивацията си да живее. Само че това е малко абсурдно, защото хем знае, че това не може да стане, хем да се премисля. Това е на Лакан. Докато Маслоу го дава по един друг начин, според него това трябва да говоря специално, защото е доста сложно с пирамидата на ценностите. Човек има идеи потребности. Може би само да обърнете внимание, защото това е така, защото е важно. Ребек, искам да ти го представите. И на самите неща не обърнах внимание на тях, защото те са. Видях и питането в самата книга ми си видях много такива. Да тръгна да говоря за тях, това е много зависимо. Ами значи, всъщност психическото здраве според Маслоу на човека се уврежда, когато той стане маняк. Когато стане фанатик, обсебен в някаква тема. Това става, когато някакви негови
фундаментални, т.е. нужни изобщо за съществуването на практически потребности, не са задоволени. Например, ако не е задоволена най-долната според неговата пирамида потребност от подслон, храна и така нататък, той цял живот ще е обсебен от идеята да има покрив над главата си, да има храна да яде и нищо друго няма да го интересува. От тази негова обсебеност на тази идея всъщност нарушава неговото психическо здраве, защото човек е роден с някакъв невероятен потенциал, дето не го изследва още всъщност как може да се реализираме. А така ти си роб само на една фикс идея. Фикс идеята за поклонника, защото си е липсва. Ако си задоволил подслона и храната, човек минава на следващата потребност. Потребността от общност, т.е. ти да си да се чувстваш част от някакво общност, племе, семейство, фамилия, народ и така нататък. Има и още една потребност от признание. Вече като имаш общност, почва да те интересува, ти не само, че имаш, ами ти търсиш. Хората те уважават, нали, да ти признават качествата и така нататък. Ако и това си го постигнал, тогава идва потребността от любов. Нали, ти искаш не само вече да те уважават, но някой да те обича, той да може да добре за теб, защото ти да обичаш някакви цял живот, да не се чувстваш така. И накрая вече, като сме постигнали всичките тези потребности, става да стигаме до състоянието на психическо здраве. Кози, който го няма общност, той ще е обсебен от идеята някой да има общност, да не е сам. Този, който няма признание, ще е обсебен от идеята някой да го признава и да получи обществено признание. Този, който няма любов, ще е обсебен от младия фактор на който, идеята за любовта и ще търси любовта. Постигнали си всичките тези неща, става вече така наречената здрава или самоактуализираща се личност. Значи, защо трябва да е самоактуализираща се личността? Защото всъщност, нали, от тук мотивацията, това, което връзка, което ви казах с самоубийството на Лакан, когато човек е постигнал тези основни потребности, той може честно да изпадне в демотивация да живее. Тоест, той трябва да може по собствен начин да се самоактуализира себе си, постоянно да си поставя някакви нови задачи, някакви нереализирани потенциали от себе си да реализира, като ги сменя, когато нещо му стане вече достигнало или стане безразлично. И по този начин той се поддържа постоянно жив, постоянно да се самоактуализира и интерес към живота, желание за живот, така да се поддържа здравето на човека. Те се самоактуализират постоянно, че може да ми помне, че не е скачал с парашют, сега ще се учи да скача с парашют или Толстой, да речем, на 80 години се учи да кара колело. И това са хора, които постоянно си поставят някакви нови задачи, често са такива чешити, усумняци, те са странни в очите на околните, защото имат някакви по-особен поглед в света. Държат се нестандартно, тъй като повечето хора всъщност не са здрави, но нормата е нездравото. Ами, и сега дам да разкажете за това. Направо трябва да получа златен медал за тези лекции днес. Ще не знам да ти някъде, защото не мога да си позволим златен медал. Да, хвала. Да, това го казвам от бели студенти. И аз, за разлика с колежките, които бяха говорили след преди мен, не направих презентация, защото до последно си мислех всъщност преди да захвана книгата, да направя една презентация по точно PowerPoint, да покажа тук картинките. Си мислиш, че е най-лесният вариант, защото мисля, че нищо няма да стане. И когато всъщност прочетох само първата глава, защото аз само залез, че ще говоря книгата, стана така, че аз всъщност не мога да направя презентация, поне защото тази презентация просто ще го ограничи по някакви вече. В някакви слайдови, в някакви картинки. Затова хвърлих и само като професор Гучко си направих едни листчета и някакви неща и си ги почертах с някакви макарчета. Някакви точки, по които да се води, да си говоря, да си разсъждава. Доколко съм се справил, това вече е отделно. Ще ви говоря за първата глава на книгата «Мотивация и личност» на Маслоу, който е роден щатите в началото на века 1908 година,
руски евреи емигранти. Също книгата започва първата глава с холистичния подход. Става въпрос за това, че, както вече го казахме, човека е индивида също е нощ цяло и трябва да бъде разглеждан като организирано цяло, единно уникално цяло. В случая, тук съм си го написал, че това не мога да запомня, масово критикува бихевиористите, което също бихевиоризъм идва от английски бихевиор. Това е метод за психологията, основаващ се на предпоставката, че поведението може да бъде изследвано и обяснено научно, без да се познават вътрешните умствени състояния. Тоест, тези бихевиористи използват нищи форми на поведение на поведението. И те изследват отделните прояви на поведението и по този начин игнорират човешката индивидуалност. Масово счита точно човешка граница се държи като едно цяло. Той не е някакъв функцията от определени части, че всъщност той се взима гледна точка на гештал психологията, при която спорът на едно нещо всъщност е нещо повече от просто частите, които го събират. И когато тези части се събират, че става нещо повече от просто някакъв сбор от тях. И в началото още се говори за мотивацията на задоволяване на научниците. Той започва, не знам как лежа книга за това практика, но сигурно става много по-сложно, което първата глава много елементарно почва, за да може да схванем всички. Дава най-простата мотивация за задоволяване на научниците, това е нужда от глад, жаждата, вижте, нуждите на гениталите, това е по-добре. И така нататък, да, говори за задоволяването на нуждите от глад, че даже той не говори за индивид, той не използва името Джон Смит, което също е еквивалент на българското Иван Петров, средният човек от средната класа, най-обикновеният човек всъщност. Може би да знае още по-просто, използва това име и говори за това, че всъщност когато Джон Смит, Иван Петров изпитва глад, самата личност изпитва този глад. Той има нужда от храна, не стомаха. Маха по някаква отделна част, той е част от целия си него. И той разсъждава така, защото всъщност, когато Джон Смит е гладен, това влияе на целия му организъм. Тоест и на цялата му същност. Той вече започва да мисли различно, възприятията му се променят и той, примерно, не мога, ако вече наистина много гладен, той не може да мисли върху задачи и да мисли върху композиране на музика и така нататък, неговото съзнание ще бъде върху яденето. И ако това казва да много по-скоро да си спомни кой е вечерял с нощи и да си представи как отвънка, примерно в будката за дюнери, яденето, пицата и така нататък, само това ще му главата, много по-трудно ще се концентрира, много по-трудно ще се изнежда и така нататък. И най-вече, ако ще ти това, че човек като е главен, и физическите му сили са по-слаби. Тоест, това е нещо, което влияе на цялата му индивидуалност и на целия индивид, а не само на една част от него. Малко по-нататък, когато в книгата вече се разбира, че всъщност глада е някакси по-соматичен, така като пример, като нужда, за да се обяснява мотивацията при хората, трябва да се вземе за парадигма, не самия глад, ами нещо по... някаква нужда, която тогава се възприема, като лична всъщност, е достатъчно важна нужда и примерно може да се вземе като парадигма нуждата от пари. Макар че той дори говори, че даже по-добре да бъде взето за парадигма, нужда от тович. Обаче може да се включи пари да си достатъчно добра парадигма, да се вземе някакси достатъчно ясна сени и също се говори за това, че парите всъщност се явяват нужда. Ние сме мотивирани всеки Божи ден да взимаме пари. Това е нещо, което нас ни нужда от пари ни мотивира ние да правим нещо. Примерно работата ни, ежедневното ни поведение, най-вече концентрирано върху това да печелим пари. Естествено, обаче вече тези пари всъщност те могат да се кажат не е нашата основна цел или не е само основната ни нужда. Ние имаме
различни нужди, всеки един човек се бие Джон Смит също. Нужди, това са нуждите от дрехи, нуждите от коли, нуждите от общност. Това са нещата, които ги имаше и тук вече в общността. Когато попаднем в общността, т.е. ако приемем, че най-основните ни нужди са задоволени и попаднем в общността, там нещата вече са малко по-различни, тъй като, примерно, както каза и Масло, човек примерно иска кола, първо той иска пари. В един момент се знае, че тия пари не ги иска, защото те са основната му цел. И става така, че това, което ние сме мислили за цел, се оказва средство. Парите са средство за среща цел, което е кола. И когато Джон Смит, съответно, си вземе колата, той всъщност съзнава, че тази кола не е неговата цел, тя просто е средство за нещо още по-високо, което всъщност се оказва, че е просто защото съседа му има кола, съответно той трябва да има кола. Не толкова за защото ми иска да се бръмчи с нея, а ми по-скоро това, че това нещо ще го изравни по него. Не издигне над средо, това нещо ще го изравни с него и ще му даде някакъв статут в тази общност, която иначе той без кола, примерно, не би могъл да има. Когато обаче, един момент почва да се възприема като някаква несъзната мотивация, ние не съзнаваме защо искаме тия пари. Едва ли няма човек, който да не иска пари. Има такъв човек, който не иска пари, то всеки иска пари. И всеки казва, аз работя за пари, а всъщност той много пъти не знае, че той не работи за пари. Той работи за нещо по-голямо, без да съзнава, че всъщност тия пари обслужват да си пи точно някаква нова дреха или някой нов телефон, примерно, с който трябва да го опитате. Да. Да го обича, да го уважава, това го неща се включи да го знаеш. Да, абсолютно. Това е много... Също излиза така, че парите са също не са цялото тези просто средство, за да може да тук всичко. Особено, когато стига точно до обществото. И всъщност стига си до там, че също тези човешки мотивации, човешките желания всъщност са много еднакви, макар че средствата в известна степен могат да бъдат и различни. Всъщност всеки човек иска да се издига, всеки човек иска да бъде забелязан от формата и всеки човек иска да бъде някой в обществото, да бъде там сред хората и мнението му да бъде искано, да бъде уважаван. Вече различно е как се постига това нещо, но масово, примерно, дава за пример. Нещо малко по-така ще го решира, да се вземем за пример едно малко полуди вашето общество и по него сложим една развита цивилизация. Примерно в полуди вашето общество ще се появи човека, който искайки да бъде лидер, искайки да бъде този, който е над всички останали. За него, примерно, средството за да бъде такъв ще бъде да отиде в гората и да убие най-голямата мечка. Нали, окей, тази мечка е мината кожа, едното место, те ще бъдат полезни за него и за семейството им и за цялото племе. Естествено, нали? И това съответно ще го издигне него по някакъв начин. Но вие стоите на едно животно. А ако отидем в развитата цивилизация, там пък ще видим, че друг човек, примерно, за да се издигне в обществото, може да рече да стане много добър лекар. Като бидейки лекар, той вече пък ще лекува хората, те ще го уважават, те ще го обичат за това, че ги лекува. Ще отново ще го дигне на по-високо ниво и отново ще бъде по-търсен и тачен, ако използваме тази дума. И всъщност и той, и дивака имат една и съща цел, най-вече да задигнем цел в обществото. Просто средствата им, които използват, са различни. И то не знам вече до каква степен на света всъщност има тази с убийството на живота, все още има такива племена, които се изкарават горе-долу по този начин, но и едно време, и сега също е било същото, и те едно време хората така, те се разпитавали, като убие животното си накрая за место. Това е много скоро, това ще е било ясно. Обаче, няма как да не се получава и това, абе, нали, то е на съседното там семейство, оня негър уби яка мечка, обаче аз ако убия по-голяма мечка, нали? По-хубаво ще бъде, дори да не са осъзнавани, че всъщност ми става по-хубаво. Действително си ми става по-хубаво, защото се твори по-готвен, като донесе по-големият дил в племето. Горе-долу, което е било тогава, не е било и
И сега, видите, че стигаме до ние множествени мотивации, които са в първата глава и давам като пример секса, като някаква множествена мотивация. И схождайки с това, че ние не сме все пак животни, хората ни правят секс за удоволствие. Е, въпросът е вече обаче кой какво търси в този секс, нали? Защото освен чистото удоволствие, излиза, че хората търсят до секса, правейки секс и много други работи. Ако погледнем, например, нали, това е там дечицата, които вече ни дозират в пубертета и започват да говорят за секс и до момента, в който нали, всички около теб са го правили. Едва ли не твоето желание вече да правиш секс, идва просто там, за да ти бъде приятно, а че това, ако ти правиш секс, ти ще си изравниш с другите, които са го правили. Даже ако пробваш нещо ново, на другите 13 годишни ще му мислиш това нещо различно и много, съответно това веднага ще те издигне. Ще ти издигне над тези, които не са го правили, ти ще бъдеш над тях и малко и много ще си по-готин. Масово казва и за това, че един секс не може да търсиш някаква точно мъжественост, някаква сила да покажеш, ако става въпрос за мъжката гледна точка. И не на последно място, разбира се, примерно обич и близост и така нататък. И пък моето лично мнение, че по принцип в една връзка има много неща, които се явяват кулминация. Не връзка, няма само една кулминация, а много неща, които се явяват кулминация. И примерно секстът, в известна степен, е също една така кулминация на връзката. Една от многото кулминации, които се повтарят. Не става един път и край. И го има и сега, т.е. това вече не е толкова пак задоволяване на лост, колкото точно някаква близост с партньора, с който си. И тук вече изключваме се тия, които се напиват и нали, къде да бавят своето бабе. Това са някакви неща. Само и днес му се абстрахираме от тях. Но ние стигаме до вече до мотивиращото състояние, т.е. какво ни кара да направим нещо или съответно да не го направим, най-вече тук, че говорим за това, какво ни кара да го направим. И се става въпрос това вече за това, че сега естествено, когато човек е в добро настроение, когато живота му върви лесно, когато всичко му е песен, естествено и мотивацията му е различна и тя е различна за различни неща, които той би искал да направи и да получи и така нататък. И какво се получаваш човек, който по някакъв начин е открит от обществото и каква е неговата мотивация и какви са неговите желания. Т.е. точно това е състоянието на човека, че ако той е отритнат, неговата мотивация ще бъде по-скоро, ако щете дори да отмъсти на този, който има да причини това отритване. Т.е. някой му направи нещо гадно, което го е злепоставило, примерно пред цяла група, сега примерно някой направи нещо гадно на мен, което ме злепостави пред всички вас, вие ме намразите и ме отритнете. Съвсем естествената ми реакция на мен в мозъка би била, и по някакъв начин да го пострадам човека. Да, което нали, окей, може да е много християнска, нали, защото там така да обърнем нали, пузата, ако не бият шамар, но също принцип това са някакви спомен такива нормални такива реакции. И вече говорим и в случай за когато обаче задоволим нуждите си, тук стана в пирамидката за задоволяването на една нужда, че поражда нови такива, че всъщност човекът винаги е мотивиран да се хига дори тук, когато говорихме за самоавторизацията тази малко. Това, че е най-големият връх, всъщност там вече човекът така степен е преминал всичките етапи и се стига до нея, че той е много високо и вече наистина започва да си мисли, аз това не съм развил в себе си да направя това, след като го направиш, дали ще бъде да изучиш нова професия, но занят или много виш и да направиш нещо, което никога не си правил. Абсолютно винаги човек има нужда от задоволяване на някакви нови нужди. Абсолютно винаги е мотивиран той да се опитва да задоволи тия нужди, че всъщност каквото и да правиш, на абсолютно никога не можеш да задоволиш. Абсолютно всъщност това, както го казахме, задоволиш всичките си нужди, в крайна сметка губиш смисъл от живота си и се самоубиваш, защото
Значи не мога да си го представя точно как е възможно да стане. И трябва да кажем след това как реагираме при различните нужди и какви са ни те за добре. Ми вече казвам, ако сме главни, аз няма да мислим за пеене. Ще се опитваме първо да задоволим тези си нужди. Но винаги ги имаме, винаги ги задоволяваме. И говорихме за това, че животните са служили като експеримент за изучаване на човешкото поведение, известните на човешките мотивации. И аз ми казвам, че има неадекватност на цялото данни от животно, че те не могат да бъдат съвсем точно, защото все пак човека не е лабораторна бяла мишка. Нещо много по-сложно, както и да го погледнем. Естествено, може и повече се приближава до имуната, но не толкова до мишката. Аз някъде преди години бях чел за някакъв експеримент, който се е опитал да обясни някакъв след човешкото поведение. В ежедневието беше точно с маймуни и една маймунка в една клетка, до нея друга маймунка в клетка, като първата маймунка е просто сама в клетката, като втората маймунка има банани. И първата гладува, втората яде. При което първата започва да се мята, да се дръжка, ще изкърти решетките, подивява. Втората ситуация, същата нашата маймунка, но нея е друга клетка, няма храна, но другата клетка, освен мъжка маймунка, има и женска маймунка. И като двете маймунки, мъжката и женската, се радват една на друга, да се изразиме така. Първата маймунка пак откача и пак подивява. Тя сама няма храна, няма женска маймунка при нея, откача и подивява. Само че се получава трета ситуация. Нашата първата маймунка, от едната страна мъжка и женска маймунка, които правят секс, от другата страна другата маймунка, която яде банани. И нашата маймунка стои по средата, не мърда. Спокойна, тя ги забелязва, тя вижда какво правят, но тя вече не откача. И по този начин някакси се опитва все пак да се обясни човешкото поведение в ежедневието, че всъщност човек има нужда от няколко, примерно, проблема в ежедневието си и няколко нужди, които той трябва да задоволява, различни препятствия пред себе си, не само едно, защото не е само едно, а няколко, за да може все пак да бъде по-систематизиран в действията си, по-схематичен, има някаква стратегия, която да следва. Не е само едно единствено нещо. Това съм безобразил дори и по себе си, че когато имам само една грижа на главата, аз един оставам за ранен край и нищо не правя, когато ми се върна повече работа и изведнъж аз сядам супер амбициран, правя си три един списък и се вода по този списък и всъщност си правя нещата и те се получават много по-добре, колкото когато имам само едно нещо да направя. Докато става, именно, ако използвам мишките и се върнем обратно на главата, за който говорихме важно в началото, бялата мишка, ако й дадеш някаква храна, тя няма да тръгне да подбира, тя просто ще почне да яде. Тя задоволява ще точно някакви такива най-първични нужди. При човека, през новата си вече не става просто задоволяване на гласа, по-скоро задоволяване на апетита, но той има възможност да избира. Тя се абстрахираме се тук, вероятно, от тези държави, които си гладуват, нали, там вече най-наистина мислят, преди му все пак да дадат ето какво ще дадат. Но това са някакви други теми, трябва да изчерпи задоволения на човек. Вече си мисли за апетита, т.е. той ще избере, ако Джон Смит има 5 лева в джоба, 5 долара, защото Джон Смит няма как да има 5 лева, има 5 долара в джоба, може да го живее в България. Сега той вече, той може да избере, дали ще пита да си вземе дюнер или пък малко по-надолу баничарницата, да си вземе баничка с боза, дали ще си вземе пържолка от скарата от другата страна. Той избира, защото има тая възможност, нали, вече при него по-скоро се задоволява, така е на апетита, не на глада. Затова не може много да се използват вече по животните за обяснение на човешките емоции и не толкова мъж, по-скоро нужди, защото вече различно е. Заради други неща се задоволяват в случая. Аз също, ако примерно пред мен се сложи пъпеш, диня и тиква, да речем, както растения ги сравнявам. Аз, ако съм животно, ще се нахвърля и първо ще изям, защото съм виждал какво правят животните, когато се сложат различни храни, те първо винаги изяждат това, което ми е най-вкусно. Аз обаче ще, по някакъв вратач ще разгадам, примерно, аз понеже най-много обичам пъпеша, аз първо ще изям динята, после пъпеша, но тиквата е нещо, което не знам поради каква причина, мен наистина ми се повръща много силно. Аз имам някаква нетърпимост към нея, аз просто ще я махна, че изхвърля, защото не съм животно. Мишката обаче, който да й дам като ядчика, който ще го изяде. Тя няма да направи тази разлика, която ще направя аз.
и може да говорим за, вече за, за средата като някакво средство за мотивация, нещо, което определя нашата мотивация, какви да бъде. Пак не мога да кажа, че да еде краставици. Да, но всъщност е интересното, че се случва. Тук имаме един пример на кучето на колешката, което когато му даваме някакъв зеленчук, който иде, той с пръстите ни ще го вземе. Когато му се подава месо, първо го души, оглежда се около, взима си го сега. Някакви такива странни, да, аз съм виждал един кучето. На това куче преди един си приятели му славахме грозде в паницата, в която ме водата, то се завираше от цунът и почваше да прави балончета, за да изкара гроздето нагоре да го изяде. Докато с месото, примерно, той ще му гледа, ще отложи месото, спи и го гледа и първо си изпие водата, а пак после ще нагъне месото. Има ги някакви такива неща. Значи, нали, защото имам много малко време, ще две изречения всъщност. Да говорим за, за средата, защото тя има своето влияние, естествено, тъй като в случая става въпрос за мотивация, средата не може да оказва чак такова, тя може да, да оказва на по-голямо влияние върху поведението, защото ако изхождаме от това, че не искаме да бъдем щастливи, да се издигнем пирамидата, примерно сега моето желание да бъда щастлив може да бъде аз да се съблека гол, да се кача върху чинията, да започна да скачам и да викам. Това ще ми направи нещо щастлив, това не ще ми, ще ми достави някакво удоволствие на ред. Само дето средата не ми го позволява. Е, оттечено, средата обаче на мен не ми го позволява това нещо, аз не мога да го направя. Тоест, средата до известна степен, тя по-скоро точно определя поведението му така както помага, защото Джон Смит е 20 да се купи кола, средата му е такава. Но ако аз направя това нещо, ще ми изключат от университета, най-вероятно ще ме арестуват. Защото нямам право да, да се разговам така, освен ако да съм на специален там нудитски плаж. И достигаме и вече съвсем до, до момента, това, че с Джон Смит и Иван Петров, най ще говорим за това за Джон Смит, той е просто индивида. Той все пак мечтае за някакви достижими неща. Да, колкото и да е за мен, това подскачане е подчинен достижим, защото сега ще излезе да оставят и аз ще стана пресамичък и ще се подскача. Това са някакви по-достижими неща. Тоест, стига се там, че човек също те мотивира да постига нещата, които са неговото полезрение, нещата, които той може да си представи са в неговите възможности. Тоест, Джон Смит ще иска нови дрехи. Хюх Якъв, примерно, ще иска нова яхта. Защото всъщност тези нужди често пъти са, се обосновават и се определят от, от средата, от кастите, от културата, националността, протеста и така нататък. И точно това казвам, че Фил Хемнър, видяки част от някаква по-висока класа, включен на някакво друго общество. Еми, не знам, Хемнър ми сте добра човек. Неговата. Това, което би задоволило неговата нужда в неговото общество, за да го постави на определено ниво в неговото общество, би било точно новата яхта. Джон Смит, това би било новото яхта. Също така, Джон Смит би се чувствал много добре в неговото си общество, ако примерно си купи нова кола. Фил Хефнър обаче ще иска нов самолет, частен, което би го изравнил с хората, които са в неговата среда. Тоест, влиянието, огромно влияние оказва точно културата, националността, различните класи, кастите и така нататък. И това, разбира се, сега вече има много просто обяснение, пък може и от книгата по-нататък да се говори за някакви много по-сложни неща. Аз обаче, абстрахирайки се само от първата глава и сега, тъй като имахме само половин час, така малко се си посъкратих всичките писания, които бях замислил. Ето, че това беше едно най-простичното обяснение за мотивацията, която за която също говореше Васло. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, Павел. Много ясно. Направя едно заключение с две думи. И всъщност подходът на Васло е много интересен. Това е точно този кулизъм, за който говори. Който така отзето се заключава в случая с две неща, както и за мия Павел и каза. Първо, че причините за една мотивация или за едно действие не може да бъде едно нещо. Те винаги са комплексни, т.е. те са много. Това е различен разнороден характер. И всички да действат заедно, за да поискаме тези неща.
И този характер може да е както, нали, той е едновременно, той е въпрос, че то не е разделен, той е едновременно биологичен, т.е. той се дължи на ценика, кора, червата, и едновременно е културен, защото на мен, примерно, свързвам с някакви много хубави спомени да ям пица или с някаква идея, че нали, това отговаря на моето общество или на някакъв престиж, да речем, и те неща действат заедно. Дори на най-елементарни такива неща, като гладил. Нищо не е изключено. Просто и това е всъщност и холистичния подход, че човек не може да се разглежда нито като биологично, нито като културно същество, нито като физика отделно, отделно като примерно някаква цивилизованост или възпитание. Ами той всичко това е заедно при него. И затова дори не може да има социология, психология, нали, от гледна точка на Маслоу, после там последователи като Николас Мума. Поред него тези науки са сами по себе си и трябва да отпаднат и защото да има наука за човека само, за човека като цялост, т.е. социалното, биологичното, медицинското, инстинктивното, културното, всичко е заедно. Т.е. никога не може да изключиш от едното, от това, че преди човек има някакво културно поведение, вътре в това нещо има нещо чисто биологично, инстинктивно. Обратното от това, че аз съм гладен, примерно, някаква потребност. Има нещо вече културно и свързано с възпитанието, свързано с някакви други потребности, като... и тук, като да речеш социалното признание. А същевременно, тук беше много интересно това да направим. Да ви кажа последно, че когато човек е задоволил някаква потребност, тя вече не му трябва. Тоест, той вече не е обсебен от нея, не е манечен за едно нещо. Да речем, вече... има, бил е богат, на него е много по-лесно да се откаже от богатството, отколкото човек, който никога не е сигурен. Или човек, който природно е бил обществено признат. На него е много по-лесно да плюе на това обществено признание и казва, да, е голяма работа. Аз това вече съм го видял. Или който вече е бил приятел в една общност, го е по-лесно да стане отчелник и да живее сам. Толкова този човек, който обседен от тази идея, че той не превежда, трябва да не е сам или да компания и така. Това също е така особеност на самоактуализиращите си личности, че те са свободни и заради това, защото те могат да се откажат дори от тези базови, жизненно необходими за човеките ценности. Тъй като вече тези ги имали и те не им действат на психиката по този начин, както каза ти с приемовете с бананите. И нали, това е пък другото нещо на алкохолизма, че когато ти си обсебен само в едно нещо, ти просто си вече си болен, в смисъл като лично, защото ти си манячен и твоето за поведение става, освен всичко останало и нелогично и издивяваш почва да кричиш вътре, така се чувстваш, нали, няма ми да видиш, че бъде това. Докато когато човек се занимава с разнообразни неща, е като факт, че се бъде необходим за цялата личност, той всъщност се чувства много по-пълноценен. Даже може по един абсурд начин, когато е по-зает и по-централен на различни работи, всъщност и се прави много добре, колкото се забива само в това нещо. Да си правя това отношение, аз съм на същия топин. Ами, благодаря ви, надявам се да ви беше интересно. За мен този полизъм е много като приложимост и в психологията и към човека и надявам се да видите и връзката за всички тези работи с предобните науки, защото знаете, че мисля цялата тази теория за комплексните системи, води за този комизъм и масово го прилага към човека. Тоест, че нещата се случват заедно, че има и разнообразие за ценното и това променя въобще погледа към света. И от тук нататък за въпроса за групия. Сега, значи, тази книжка нали, на Андре Бретон Надия, вие може да си погледнете цялата, тя представлява всъщност по-скоро нещо като дневник или като спомени, защото те сюрреалистите пишат, те не признават жанра, те просто пишат от им дойде. Сметка на това, пък когато е силно, е много силно. Но самата история за Надя, като четете, защото тя половината е нестанни места по пъти са. И въобще цялата културна установка. Историята между Бретон и Надя е всъщност това, което ми интересува. И ми споделите какво вас ви е развило, какво ви е впечатлило в самата тази история. И
Нали, точно от гледна точка на въпроса за другия, в този смисъл, че те са, дали се получава една връзка и много близка, между два души, които са много различни по различни критерии. Значи те първо са мъж и жена, второ са от съвсем различна социална среда. Образование и така нататък, значи от тази гледна точка на въпроса за другия, а пък на Юнг пак в тази гледна точка, но от гледна точка на сблъсъка между културите, вижте главата, която е с неговите пътеписи, от специално от пребиваването ми при индианците в Уебло и при кенинците в Кения, в Африка. Те са също кратички, няма да ви затрудня много. И по същия начин по-скоро ми интересува вашето мнение на вас, какво най- така сигурно ви е впечатливо или така развълнувало евентуално или ви е станало интересно. Тъй като трябва така или иначе сблъсъка с друга култура, особено са толкова различни от нашите, така или иначе стигат много въпроси за това. Ами това е. Видеото да го качите някакво, да може да го гледате. Да, чакай, че това ми напомня.